Къде ще ходиш? Сядаш вече. Къде ще тръма? Защо пак Я ходи при баба. Да, баба. Джаки, ела да гушкаш мама. Ела гуши мама. Гушнеш мама. Искаш ли мама да идеш да гушнеш? Ела. Айде. Къде правиш пируети тук, майче? Какви са тези двойни финтови и завъртания? Добре, момче, вървиш по-стабилно. Да. Чай. Не може да ме пускаш. Ела при мен. Ние плаче. Какво става? Какво се чупиш? Че е толкова? Ти ще ми кажеш. Ще ти даш. Ти ще ми кажеш. Ела, тук си маймуна. Държа, не снимай само, държа. Ела тук. Джаки. Ела тук. Чука. Хвани се.